Господин Милен Керамичев, добър ден. Добре дошли, господин Керамичев. Много ми е приятно. Бивш заместник министър на външните работи, анализатор по вътрешни и международни проблеми. Все пак завършиха изборите, за които толкова много говорихме и все по-често участниците в тях ни убеждаваха, че в България няма демократичен процес. Е, след тези избори, според вас, завърна ли се той? Аз смятам, че в крайна сметка за всички свои негативи имахме едни нормални български избори. Казвам нормални, защото отново имахме скандали с машинното и против машинното гласуване. Те днес продължиха с брифинги. Да, отново имаме огромен брой невалидни бюлетини, 500 хиляди, над 500 хиляди, нещо, което всъщност е бич за нашето, за нашите избори. Така че поредните избори, които нямаше изненади. Аз да си призная, че втория тур гласувах с машина. Защото да. Смятам, че по този начин, независимо какво се говори за машините, в крайна сметка, моят глас няма да бъде невалиден. Добре, прекратиха ли според вас машините купуването на гласовете? Не смятам, че ги прекратиха. Аз смятам, че машините са панацея. Единственото позитивно на машините е това, че когато имаше 100% машинно гласуване, нямаше невалидни бюлетини. Тоест нямаше, не можеш да задраскаш, да пишеш на бюлетината, съответно да я правиш или пък да дописваш. Защото, крайна сметка, имаш един отрязък, който го слагаш в фурната. Се оказа, че хартията е некачествена, че размазани, неопечатани. Да, имаше саботаж и на този процес. Явно някой не иска да има машинно гласуване, защото в крайна сметка отново казвам, тези 500 хиляди невалидни бюлетини можеха да бъдат, сигурно са и повече, защото видяхме и във видеозаписи как се дописват, как се поправят, така нататък. Така че, всъщност, това е най-големия бич за мене нашия начин да правим избори. Това са невалидните бюлетини. Това е огромен процент, пак казвам, 500 хиляди. Освен това, другото, което е много интересно, че не подкрепям никого, започва да става много желана преференция. Само да и ви кажа... И все по-често се чува няма да подкрепя никой. Само да ви кажа, че в община Иванене, която е, може да го проверите, е много интересен факт. Не подкрепя никого е втора сила след кандидата, който е избран. Тоест, разликата е много малка. Там 7-8-9% е разликата между избраният кандидат и на второ място не подкрепям никого. Така че, представете си, че всъщност това, тази опция добива много голяма популярност. А вие мислите ли, че тези избори в София и в страната ще повлияят на управлението на централно ниво? Виждате какво се случи в Пазарджик, Варна, да не ги изборяваме. Първо, трябва да се види, че не се появи алтернатива на сглобката. Да. Защото вие видяхте или спечелиха на ГЕРБ кметове, или спечелиха на Продължаваме промяната. Да, имаме един-два областни градове, където има БСП или пък независими кандидати, разбира се и ДПС. Основно се видя, че няма възраждане на възраждане. Тоест няма някакъв подем на възраждане, които в парламента се представиха добре на националните избори, но на местните избори, както видяхте, се срутиха генерално. Тоест не бяха никаква даже конкуренция на управляващите. Няма и червена вълна, както се говори с... То нямаше и синя. Така е, но всъщност в София беше избран по-малко мразният кандидат. Защото, ако погледнете реално, да, София винаги е претендирала да бъде синя, дясна, антикомунистка настроена. И тук в момента имаше хора, които първо гласуваха с отвращение за господин Терзиев, само защото да не подкрепят за неговата родова история, кандидат. Да. Имаше, както се видя и от извадките, голяма част от близо половината от електората на ГЕРБ гласува нарочно за Ваня Григорова на пук на Продължаваме промяната. Какво стана обаче с Възраждане?
Възраждане, всъщност, те са силни на национално ниво, когато имаме парламентарни или президентски избори, защото тогава тяхните гласове за това България да излезе от НАТО, да не влизаме в еврозоната, да не влизаме в шенгенското пространство, да преосмислим нашата позиция в Европейския съюз, да имаме много по-умерена политика спрямо войната в Украина, или пък да кажем в войната в Израел, намира по-скоро повече общата почва за развитие. Да. Когато става въпрос вече за градовете, тук имаме много наболели проблеми на хората по места. Канализация, пътища, инфраструктура, тротуари. Тоест в тази проблематика Възраждане не са силни. И се видя, че не са силни, т.е. не могат да предложат алтернатива на управляващите партии. Така че те се загубиха, честно казано, в местните избори. Това не означава, че те ще загубят национално ниво. Просто казвам, че в местните избори не има силата като проблематика, която те поставят пред хората. Резултатите се тълкуват по различен начин, но 175 000 гласа, с които господин Терзиев е новоизбраният кмет на столицата, не са и толкова много. Нищо не са. Определено видяхме, че избирателната активност е ниска и точно по тази причина. Първо, голяма част от софиянци не видяха и в двамата кандидати желаният кмет. От друга страна видяхме странни, пак казвам, гласувания, от които ГЕРБ се пак се водят за евроатлантическа партия, която защитава ориентацията на България в тази посока. Нарочно гласуваха на ПУК, да не е кандидата на ПП. Гласуваха за Ваня Григорова. Така че, която пък е подкрепена, както знаете, от три комунистически партии. Аз даже не знаех, че има толкова в България. Но се оказа, че има. Така че, в крайна сметка, виждаме изкривен вот. Според мен, поне за София, не смятам, че това е обща картина на това, което случва в България. И двамата кандидати, които бяха на финалната права, загубиха от това, че нямаше дебат. Загубиха от това, че нямаше дебат. Между другото, госпожа Григорова стоеше по-добре в тази кампания. Наистина тя успя да послуша своите пиари и нейната кампания беше умерена. Тя самата беше много обрана. Аз имам удоволствието да споря с нея в телевизионните студия. Днес си показа всъщност своето истинско лице, защото тя е доста рязка и доста крайна, защото все пак тя излиза от синдикатите, които са в постоянна борба и с управляващите, съответно и с работодателите. Така че тя показа своите зъби, бих казал, но по време на кампанията спазваше една много умерена политика, която и донесе лична симпатия. Видя се, че гласуващите за нея като персонална подкрепа са много повече, отколкото БСП взе като общински съветници в София. Да, но геополитиката поизмести дебата малко, специално при нея. Нормално е, защото в крайна сметка тя започна доста по-късно. За пак господин Терзиев имаше 3 месеца преди нея да се окупае в общественото пространство. Макар, че и той беше доста вял. Ние не разбрахме много от неговата политика, какво той иска да направи за София. Така, че не мисля, че неговата кампания имала някаква острота и конкретика. И клиповете му, и самото му присъствие в медиите беше клип, доста вял. Мълчалив клип имаше един. Да, и освен това имаше един друг клип, който на картата на София с различни картинки, които са всъщност постигнати по времето на управлението на ГЕРБ на Жорж Фандъкова, той наслагва някакви допълнения, което в крайна сметка не показва визионерстване в неговата стратегия за София. София обаче, както казахме преди малко, не се оказа синя, както очакваха много хора. Да, не се оказа червена. Да, явно вече тези цветове, не трябва да говорим за тях много. Вече не можем да говорим толкова много за партийна ориентация, особено на местните избори. Местните избори са много силно мажоритарни. Хората искат да видят лице на кмет, който
пряко ангажиран с техните проблеми по места. Не можеш да им говориш генерално за политики, а трябва да им кажеш какво ще случи в техния квартал. Ето аз, например, не гласувах за досегашният кмет на районен кмет в София и гласувах за нов, защото не съм доволен от качеството на улиците в моя квартал. Това са проблемите на хората. Те, ако не видят реални резултати от този кмет, независимо от каква политическа сила е, те ще гласуват за неговата смяна. Има и нещо, което лично на мен ми направи впечатление. Не се говореше за политики, а за плочки, абсолютно, за тротуари и така нататък. Това е една много интересна стратегия, защото вече 30 години ние си говорим за плочки, тротуари и пътища. Извинявайте, ама ако за 30 години ние сме ги направили тези тротуари и тия плочки, какво е правилно до сега? И освен това, ако се направи, не пък защо говори пак за тях? Нали? Да. Просто няма логика. За 30 години ежедневието на всеки един, във всяка една община, да бъде инфраструктурата на града ми или на населеното място. Извинявайте, ама това трябваше да бъде направено вече 30 години. И ние нещо вече дъвчем 30-та година подред поредните избори. Наистина няма логика в това. Има ли според вас някакво, как да се изразя, стратегическо отстъпление на Бойко Борисов? Той изигра много интересна роля. От една страна, първо, разбира се, давайки тези негласни указания, че Ваня Григорова според него е по-добрият кандидат. Това каза, че се е пошегувал. Да. Той се е пошегувал, но ако погледнем резултатите, 46% от привържените на ГЕРБ са гласували за Ваня Григорова. Тоест, те не са възприели тази 46 негова... 46 и 89, за него 48 и 20. Да, да. Няма и 2%. Да, така че видимо е, че симпатизантите на ГЕРБ не са възприели указанията господин Борисов като шега и в крайна сметка са подкрепили Ваня Григорова повече, отколкото са подкрепили господин Терзиев. От друга страна, все пак се вижда, че ГЕРБ за момента няма алтернатива. ГЕРБ загубиха градове, да, по-скоро, защото не извадиха силен кандидат, отколкото за това, че продължава времената извадиха силен. Примера във Варна. Във Варна е видим провала на Пазарджик, Портних. Пазарджик, Благоевград. Да, видим е провала на Портних. Аз искам за Варна да се концентрирам. Видим е провала на Портних. Видимо е нежеланието на варненци той да продължи да управлява. И въпреки това беше отново издигнат за кандидат за кмет на ГЕРБ. Реално очаквайки да той да загуби. Така че по-скоро ГЕРБ сами загубиха изборите в някои населени места, отколкото Пръжарпмата да извадят някаква ярка кандидатура. Нито един от кметовите, които са на Пръжарпмата, не са ярки като личности. А той Бойко Борисов си го каза още в началото. Най-добрият начин да спечелим София е като го я загубим. Видимо е така. И за това, както виждате, стратегията на господин Борисов е в битки, които той няма 100% увереност, че ще ги спечели. Дали това говорим за кандидатурата на Цецка Цачева за президент, ако си спомнете тогава. Дали и сегашната кандидатура за кмет. Аз ще си натам, аз ще да мина през някои кандидатури на професори и за министър-председатели, и за президенти следващите години. Стигнем и до тази кандидатура за кмет. Видимо е, че в момента, в който той види, че 100% няма да спечели матча, вади наистина от дълбоката резерва кандидат, който спокойно може да го хвърли, така да се каже, на вълците. Той не е силна партийна кандидатура, по-скоро е по-размита и общественик, отколкото дали е добър лекар, професор в своята дейност, или ректор на Софийския университет, или, както се вижда, журналист добър. Вади човек, който спокойно може да се лиши от него, след като не му свърши съответно работа. Така е, но все пак една от големите изненади на тези избори, не знам дали сте съгласен с това, все пак е Ваня Григорова. Така е, но отново казвам, аз не смятам, че заради огромната подкрепа, която тя получи партийна, по-скоро не, защото се вижда, че БСП няма кой някакъв голям подем в страната. Да, имат два кмета на Шумен и на Русе, но не може да кажем, че има някаква червена вълна. Ваня Григорова спечели със своята, отново казвам, лична харизма, много добрата си подготовка, от това число и на презентиране на своята визия. И от друга страна, тя събра гласове, които никога няма да събере,
ако срещу нея не беше господин Терзиев. И по този начин тя събра гласове, просто хората гласуваха против някого, гласувайки за нея. Тоест да. Нямаше глас за някой, а имаше глас против. Като казахте глас против, обаче видеонаблюдението отговори на някои въпросителни, които бяха задавани дълго време. Нагледахме се на доста интересни видеообекти. Да, и всъщност това е по-председателното. Аз не знам защо се замита под чергата. Там се видяха сериозни възможности за нарушения, за дописване на протоколи, за коригиране на бюлетини, за сгрешаване на бюлетини, за присъствие на кандидатове, за кандидат за кметове по време на броенето на бюлетините. Тоест, максимален брой нарушения бяха констатирани. И аз, освен едно-две повдигнати обвинения или действия на полицията, не видях някаква мащабна наказуемост на тези една хора. Една фигура на бизнесмен, голям бизнесмен и той така... Да, аз не смятам, че видеонаблюдението е добро, но то по-скоро беше направено за успокояване на хората, но това, което се видя по видеонаблюдението, не беше използвано в крайна сметка повсеместно за наказване на злодеяние. Това е абсолютно злодеяние. Докато все пак виновните не получат някакво наказание от съдебната система, няма да вървим напред. Така е. Даже спомнете ли се, не знам дали го чухте, имаше екзотични предложения. Членовете на комисиите и председателите да не бъдат от същото населено място. Да. Какво ли не излезе, но според мен видеонаблюдението може да даде резултати. Просто вие видяхте, че съвсем целенасочено това видеонаблюдение бяха обръщани камерите, сочеха тавана или земята. Да. Какви ли не саботажи се правеха. Аз смятам, че в следващите избори, ако видеонаблюдението продължи да остава като начин на коригиране на дейността на избирателните секции, то трябва да бъде прецизирано, да бъде фиксирано, наистина да снима и със звук това, което става. И тогава наистина биха намаляли злоупотребите. Защото отново казвам, над 500 хиляди невалидни бюлетини е голям бич за наша демокрация. Не може това да се случва. Много интересно беше изявлението на господин Терзиев, все пак да му честитим победата, да, че с глобка, с герб няма да има. То това нещо го говорят от самото начало и управляващите на Продължаваме промяната и Кирил Петков и Асен Василев, както се вижда в момента, човека, който дава напъсва указания как да се развива това правителство и какви цели да си поставя, е господин Пеевски, защото вие виждате, че господин Пеевски ежедневно излиза и поставя задачи на министър-председателя. Дали това износа на ваксините, дали това е влизането в Шенген. Ежедневните теми се поставят с господин Пеевски. Господин Керемичев, заради Пеевски излизаха хиляди хора на улиците, сега той ръководи държавата. А сега никой не излиза. Това наистина е много странно. Това означава, че тези, които изваждаха хората на улиците, това предимно бяха хората, които подкрепяха Продължаваме промяната. Демократична България. Явно видимо в момента са удовлетворени от ситуацията, но аз съм учуден как може господин Пеевски без да обяви, че реално подкрепя или е в сглобката на това управление, да поставя задачи на министър-председателя. Не, и да си мълчи, да не му каза, извинявайте, ама вие от каква база ми ги поставя тези задачи. А не е ли време вече да не говорим за сглобка, за коалиция? То видимо е коалиция от самото начало. Просто всички бягат от тази дума. Вие си спомняте, че коалиция, всъщност, още от тройната коалиция, която беше НДСВ, БСП и ДПС, се смята за мръсна дума. Всички бягат от тази дума, макар че го правят. Нали? Тоест, това е малко шизофренно поведение. От нас не имаш коалиция, да се накажа, че не е. Така е, но ние помним много отдавна и знаем какво се случи и с тройната коалиция, и с тези, които я сгубиха, така да се каже. Ами заминаха в небитието, част от тях, защото по друга страна ДПС, както се вижда, излизат възможно най-силни от всяка коалиция, в която са участвали. Са участвали и с СДС, и с НДСВ, и с тройната коалиция, и в момента, както се вижда, отново са в коалиция, те излизат само по-силни от такъв тип коалиции. Все пак Борисов беше така щастлив. Той показа една карта, в която се вижда, че БСП в много общини е първа, ГЕРБ е първа политическа сила.
печели 133 общини от 265. Това не е малко. Защо не е малко? Аз също смятам, че ГЕРБ в момента продължава да е в силата си. Продължава промяната не можаха да извадят алтернатива на управлението, особено по места на ГЕРБ. Така че ГЕРБ, а за ГЕРБ е ключово важно по места да продължат да имат своите позиции. Затова смятам, че продължава промяната са в по-лоша позиция. Слава Богу, че спечелиха, че ако не бяха спечелили поне тези три града, които имаха тогава, щяха да бъдат по точно по-силен натиск, но според мен Борисов в момента спокойно, да, критикувайки, но той всъщност се подготвя за самата ротация. В момента, в който стане ротацията и Жоан Габриел стане министър-председател, със сигурност ще видите господин Борисов в пълната му светлина. Той от сега набелязва конкретни действия. Смяната на министри определено ще бъде на дневен ред. Много ще е важно да видим всъщност господин Денков, премиера Денков в момента, къде ще отиде при ротацията, тъй като не е ясно, защото госпожа Габриел е министър на външните работи. Знам господин Денков дали ще вземе тази позиция или друга. Той тази сутрин е казал нещо много интересно, Бойко Борисов, аз ще го цитирам. Той е досан от лицемерието на Продължаваме промяната, но ще продължи да подкрепя с отвращение с глобката. Точно така. И навсякъде срещу ГЕРБ е действала пропутинска сглобка. Не му ли направихме голяма реклама на Путин? Не, непрекъснато се говореше за него. Той и президента Плевнелиев се каза, че гласувайки за Ваня Григорова, гласувате за Путин. Путин халхабер си няма от тези избори, според мен, особено в София, освен ако не смятаме, че в коалицията, която подкрепя Ваня Григорова, все пак има и русофили за България, защото близка партия към русофилско движение като цяло, но не смятам, че тук има кой знае какво влияние на Русия в тези избори. Той, господин Борисов, обвини даже господин Петков в лицемерие. Той го обвинява доста време в лицемерие. И ги обвини, че са мързеливи. Замерването с епитети няма да развали сглобката. Да. Пак казвам, господин Борисов, може би се прави... бавно и уверено се подготвя за ротацията, в която той определено ще има огромното желание, базирайки се и на тези избори, местните, които видимо са спечелени от ГЕРБ, защото ако погледнете на карта, ще видите, че мнозинството от картата, голяма част от картата е синия, т.е. от цвета на ГЕРБ. Той се подготвя за ротацията. Ротацията ще е много важна, защото той при това положение ще успее да вкара нови министри, които да дадат живец на това. Ама той заявката я направи в това си изявление. Той каза, че разчита на разума на Христо Иванов и Атанас Атанасов. Точно така. Тези хора явно той ги подготвя за нещо. Първо ги подготвя за това, като тръгна да се правят промени, всъщност продължаване промяната ще бъдат максимално недоволни, но е видимо, той вече показа на няколко министри жълт картон, така че с прилички положения ще има смяна и просто той търси по-скоро разделение, разцепление в коалицията продължаване промяната Демократична България, защото усеща, че и сама Демократична България в момента не е очарована от тази коалиция, която имат с продължаване промяната. В момента дърпа Демократична България по-скоро надолу, отколкото да бъдат равностойни партньори. Аз си мисля и нещо друго, ето излезе и тази история около шефа на ДАНС. Днес президента е казал, че няма да го освободи. Тази игра е доста странна, защото... Вие се пак като замминистър на външните работи сте виждали много по-сложни игри. Така е, съгласен съм, но аз да ви призная честно, ако някой дойде и ми каже свалям доверието си от теб, да си натискаш стола и само да седиш на пук, като нямаш комуникация и по всякакъв начин ти се разбива работа с правителството, а правителството е това, което определя политиките на страната. Да, президента назначава, но ДАНС и Министерският съвет трябва да работят в абсолютен синхрон, особено сега с очакваната бежанска вълна, която може да тръгне от Египет на палестинци към Европа. Проблемите, които има също с Русия, виждате постоянно зад някакви шпионски скандали, това, че то сега и с руски журналисти. Тоест, ДАНС има ключова роля в момента и ако те не могат да работят с правителството, крайна сметка това е лошо за нас, като страна. Не би ли се струва, че има един друг проблем, за който ние почти не говорим напоследък? Ние все още нямаме бюджет.
Това стои на дневен ред също. А вече сме средата, както се казва, на ноември. Да, нямаме бюджет. Тук ще е големия сблъсък, между другото, защото в крайна сметка... Националният план за възстановяване и устойчивост. Който се преправя вече, не знам за кой път, но бюджетът е важен, защото България в момента не покрива критериите за еврозоната. Ако трябва да, както е заложена дата 2025 година, всъщност нямаме никакво време. А в плана за възстановяване са заложени средства, които вече няколко месеца ние ги местим назад във времето. И всъщност ние не можем да закърпим бюджета от най-вече от това, че няма, намаляват приходите. Това паническо решение на Асен Василев да таксува 20 лева. На заседанието на Министерския съвет са приели тази негова идея донос-бонус. Да. Това е също, което според мен едва ли ще доведе до кой знае какви приходи. Невероятни приходи. Просто в момента се залагат някакви кризисни мерки за попълване на бюджета, които според мен са доста имагинерни. Нито в момента можем да калкулираме колко ще плаща Газпром за такса пренос, защото те в момента ще оспорват в съда. Освен това, трябва да тепърва ние трябва ще имат арбитражи, сигурно. Ще имат арбитражи. Нито пък можем да вземем печалбата от 1,5 милиарда на Лукойл, защото стефически нямат 1,5 милиарда лева в сметки тук в България. Да. Те имат около 450 милиона. Тоест, даже това не можеш да направиш. Какво ще направиш? Тоест, като ги няма тук парите, ще запорираш Лукойл. Тоест, в един момент се залагат някакви действия и се изчисляват някакви приходи само на хартия, които реално няма как влязат в бюджета. Аз си мисля и нещо друго. Вие споменахте еврозоната, но преди еврозоната е Шенген. А виждате, че ние имаме доста сериозни спънки. Няма да влезем в Шенген до края на годината. Това е повече от ясно. Остава се пак само един месец. Това е декември месец. Има среща на високо ниво. И след 20 декември започват коледни празници. Абсолютно няма да... Австрия няма да промени своето мнение. И тя го каза своето... Нидерландия се колебае. Нидерландия... Там е много интересен казус. Тя даже и да се вземе решение да вдигне ветото. В момента в Нидерландия има временно правителство, служебно правителство, което се управлява отново от премиера Рюте, но според Нидерландската конституция не може служебно правителство да подписва дългосрочни договори. Тоест, даже и да Нидерландия да дигне ветото, няма как тя да ратифицира влизането на България и Румъния в Шенген, ако не е редовно правителство. Редовно правителството ще стане едва след местните избори, т.е. парламентарните избори в Нидерландия, които са за година. Добре, съгласен ли сте с думите на Борис Бонев днес от брифинга, който беше на Продължаваме промяната Спаси София, че след 18 години ГЕРБ София се е случило земетресение политическо? Не мисля, че е земетресение. Да, според мен, пак казвам, ГЕРБ по-скоро се самозатреляха в крака с тази кандидатура, отколкото да спечели Продължаваме промяната. Разликата е много малка. Общинският съвет е много раздробен, той е ключов за това, така че в този общински съвет трябва да се търси пак с глобка. Беше много рязък. Каза, че след дневния ред следващите 4 години ще бъде диктуван от нас. Това е общински съвет. Прекрасно. Много хубаво, но в крайна сметка трябва има калкулация. Трябва да има достатъчно общински съветници, които да гласуват, политики. Така че с 23-ма, доколкото си спомням, общински съветници, няма как да диктуваш политики. Той от край време има такъв изказ, господин Бонев, но който в крайна сметка не се осъществяват неговите претенции. Терзиев каза, че той ще бъде техният кандидат за председател на СОС. Дали ще бъде подкрепен, ще видим на първото заседание. Много зависи от останалите представени партии. Тук имаме на трето място е БСП, на Вили Лилков и неговите хора, от който също са представени, както знаете, Възраждане. Ще имат около 10 свои общински съвети. Така че много, много фрагментиран местен парламент. Така че трябва да се правят големи компромиси. Точно обратното, с този начин на говорене, няма как да стане политиката, която иска да прокарват новите управляващи. Аз си мисля, че в края на краищата трябва да изчакаме малко, да не правим много сериозни заключения.
ще бъдат принизени със сигурност продължаване промяната и Спаси София, защото отново казвам, тук вече те играят срещу стари играчи, които са ГЕРБ, БСП са от толкова години в Общинския съвет, Възраждане, всички положения ще искат да прекарват свои политики. Да. Кот и хората на Вили Лилков пък са крайно десни, всички положения също ще играят опозиция. Тоест, ще трябва да се правят големи компромиси. Много ви благодаря. Благодаря ви за гостуването. Милен Керемечев, бивш заместник министър на външните работи, бе наш гост. Още веднъж да му благодаря и от вашето име за прекрасния анализ, който направи. Сега е време за реклама.